Днес 24 май, честит празник на всички българи. Тук обаче ще бъда малко критичен и всъщност много българи не знаят защо се чества празника, не знаят нищо за нашата писменост, не знаят почти нищо за нашата култура и казват: ама то всъщност ние българите не сме нещо кой знае какво. Иначе в същото време нищо, че нашата писменост е създадена още от преди хилядолетия преди Христа. Нищо, че нашата култура е дала всъщност началото на много цивилизации тук по света. Нищо, че ние сме дали най-точния календар в света, който дори е по-точен от днешния григорианския календар, по който ние се водим. Нищо, че сме имали страшно добри космически познания по математика също и не, това не е нищо. В смисъл, китайците са построили китайската стена заради нас, нали? Това не е нищо, това не е култура, не е цивилизация. Затова, българино, някой трябва да ти почука на черепната кутийка, за да започнеш да четеш книжки, да се интересуваш и да започнеш малко повече да го използваш. Това тук горе. И едно от мен да знаеш, силата на българския ген идва от познаването на нашата история.